Здравейте на всички! Днес съм с Зори от канала Аглю. Здравей! Здравейте! Аз съм Зори. И водещите новини. Днес реших да те поканя, за да обсъждаме за нашите коледни планове и да споделиме кой как празнува и какво мисли да прави тази година и така нататък. Защото ти имаш семейство и си особен човек, който има свои виждания за нещата и за това мисля, че ми е много интересно да науча, както и нашите прекрасни зрители тази вечер. Вечер, само вечер гледайте това видео. Ако не е вечер, изключете и се върнете вечер. А, така. Скеджуло. Твоето семейство в твоя дом, как празнувате бъдни вечер? Сега или по принцип във времето, как се движиш? Ами, по принцип във времето и тази година какъв мислиш, че ще ти е план? Като бяхме деца, го празнувахме на село, където се колеше прасе. Съжалявам за веганите, вегетарианците, но си беше така. Заклей мен да си край. Звука беше ужасен. На село, на този звук му каза, че прасето сговичи. Не знам. Сговичи. Не знам как е на книжовен. Звучи като италиански писател. Аз обичам да чета сговичи. И там прекарвахме Коледа, чакахме да падне снега. Аз имам по-големи братовчеди. С братовчедите ми правихме къщи от сняг, снежни човеци. Затваряхме на снега, по-големи от мен. Не ми беше любимо. А това е при баба и дядо на село. При градските баба и дядо изобщо сякаш се пропускаше Коледа и се празнуваше само Нова година. И там, за тези, които са по-мънички, са отраснали, преди демокрацията се подаряваше в една турбичка шоколад, портокал и паричка някаква ни даваха. И после сурвакаш или на сурвакането ти даваха нещо такова. После се преместихме. У дома си се преместихме, не празнувахме баба и дядо. И там майка ми правеше много ястия, отрупана цялата маса с ястия, от което ние хапнем, не хапнем, остане, не остане. Имахме елха, на която кучето разказваше играта. И после, когато се оженихме с Гена, не си някакви особени традиции, само за двама души нямахме. Дори му бях казала, че за Нова година аз за двама души няма да готвя два дни, за да хапнем ние нещо. И традицията ни беше да си поръчваме китайска храна на Нова година, вечерта, и после китайска храна и баница с късмети. А тази година ще бъде много интересно, защото украсихме елха, която преживявам около 10 часа и Настя ни разказа играта. Изкриви върха, щупи и събори играчките. Традицията, която имаме е в една къщичка, аз имам в Инстаграм снимка от миналата година, една найлонова къщичка сглобяваме и влизаме. Влизахме цялото семейство, сега не знам дали ще се съберем всички. Задължително Катя сам... Виша една шепичка детенци. Да. Тя ще се събере на всяка. Винаги има място за една Кати. За една Кати има място. Но не робувам на всичките обичаи, които даже някой не знам. На всичките ушави, постни ястия, които трябва да са нечетен брой и други. Стараем се да не... стейдженото. Да не е сценирано. Да, и да е малко по-естествено, просто да се усеща като празник, а не като някакъв режим, който трябва да се спазва. Сега няма да ядеш, защото е 7 без 15, точно в 7 часа се яде на Коледа. Искаме да остане хубав спомен на децата, не на тези, които ще помнят нещо. Да, аз много се радвам, че ти си влогър и пое видеото. И аз седя и кимам и... Извинявай, направих го същото на кафе. Не ме интересуват въпросите, ти аз си лялям колкото имам. Извинявай. После кът. Погледай, това е само ластик, не ме лъжи. Чух, че имало някаква компания, която създавала лайфсайз за големи хора, колички и не знам си какво, за да видиш дали не си неудобно, примерно, ако си примерно бебе и седиш примерно 5 часа, да знаеш бебето ти какво преживява. Да, защото е съвсем едно и също да си бебе и възрастен човек. Еми, откъде да знам, но ми се стори интересно. Те нямат същите организми, смисъл, че не се схващат като нас, не им тежи като нас. Стоя на едно място, може би, не знам, тя Франица, който отследи канала ми, знае, че е Франица. Не знам дали има човек, който би могъл мен да ме носи от такава раница. В
това е новогодишното ми желание, да си намеря мъж, който да може да ме носи в раница. На гърдите си. Еми да, и аз просто да съм. Еми, защото ти си малка, аз съм гигант спрямо теб. Ма виж, причина бръкова на солета. Ти си на малкото джуче до дебелия дядо. Какви и аз ти я смяташ да сготвиш, да кажем, за бъдни вечер? Какво планираш да направиш? Картофено пюре, напукани меденки. Мисля, че трябва да пусна такава рецепта, защото стават много успешни и са много лесни. Ти не си ли правила? За напукани меденки не правих едни други, които пак са напукани, даже не си помня как се казаха. Но те са по-сладки, а тези са по-ароматни, мекички и много приятни. И пак ще има някакви такива компоти и неща. Нещо finger foods трябва да е, защото 3 годишните не са особени почитатели на манджести храни. И сега какво ли си? Да. А ти как ще прекараш коледно-новогодишните празници? Какво ще готвиш? С кого ще бъдеш? Ами, аз тази година съм се разбрал с семейството ми да празнуваме в Мюнхен, където е майка ми, тя живее там. И ще прекараме майка ми, баща ми, аз и брат ми. И сме решили тази година мама да се погрижи за повечето манджи, като аз естествено ще помагам. И не съм сигурен точно как ще се получат българските традиции в Мюнхен. Надявам се, че ще намериме лозови листа за сърми, ще намериме подходящ турист, подходящи неща. Но със сигурност ще има някакъв мюнхенски туист. Ти проверяваш всичките си червила и козметики. Какви съставки имат, нали? 90%. За другите 10% добре, си стискам очите. Как знаеш кое какво е? В смисъл, ресърча, който правиш за всичките си продукти и съставки и такава, мен ме изумява. SkinDeep.org или EWG.org, вижте да си размахте шапката. И там проверявам повечето. Някои ти се набиват в очите, в ума, че не искаш да го има това. Например, SLS, слез, който избягвам, содиум лаурил или лаурет сулфат, защото той се натрупва в нервната система, при много големи натрупвания може да доведе до ослепяване и като ги напрочете всичките тези неща, аз не винаги съм била такава, покрай бременностите стана. Една от друга страна, ако тези неща са чак толкова вредни, няма ли да има една камара хора, които ходят по улицата слепи, защото са използвали червило, примерно? Да, има много хора, които ходят по лекари и им изписват разни лекарства и влушават разни други неща. А не се усеща, че червило, спирава, шампуан или нещо такова? Да, защото то се трупа примерно в червилата, доскоро масово имаше улов, което... Знаем, че не е най-хубаво. Знаеш, че води до края на Римската империя. в Мюнхен сте ходите ли на Вайнахтсмаркт? Да, защото Мюнхен е много красив град, когато е коледното време. Миналата година, не по-миналата, кога живях в Германия? Когато живях в Германия, нека така да започнем от изречението, много са красиви коледните базари, има страхотни булчици за... има греено вино, има... Примерно... Много е хубаво греено. Ами аз не пия вино. Ама е хубаво. И меденките са хубави. Меденките, да. Меденките, защото аз... Но греено вино, не знам, не ми харесва каквото и да е вино. Майка ми, по принцип, пие една чаша вино в годината, само защото дядо ми е винар. Но, когато излезе греното вино, започва да го продават в магазините, защото явно е такава стока, където е сезонна стока. И тя обича да го пие студено. Греено вино обаче е студено. И тя казва, много е сладко, много ми е хубаво, много ми харесва като сок, вино, сок, нещо е, такова. Много е приятно. Аз не пия, но веднъж се бяхме намръзнали здраво в Виена 1 февруари и влязахме в едно такова мъничко нещо заведенице, където греното вино вече е като пакетче чай и донесха горещо вино, сложиха пакетчето чай вътре и си стана ароматно и аз и се изгрях и не настинах. И си била... За нова година ти казва, че обичаш да си поръчате китайска храна и... Преди, да. А сега как мислиш, че ще се получат нещата? Сега имам малка фобия от нова година. Малка, не е забавна тази част, но понеже преди да започне драматичната история с нас, тя всъщност започва на нова година, с нея посрещнахме само двете нова година и после тя започна да спи страшно много, за което съм разказвала много пъти.
И сега, преди нова година ми е някакво напрегнато такова, как точно ще мине тази нова година, нали, каква ще е улисията за цялата нова година. И ще видим с две дечица пък. Може да е съвсем нова и най-прекрасна. Улисия. Улисия. Това беше Дървишово семе във филмов вариант, нали? Аз се дразня, когато гледам филм преди 2010 година, защото някакво, старо. Този е, може би, 70-те, 80-те, 90-те години. Така много... Добре, си общо... стига за... 30 години. Някъде там, в миналото. Ема, Кати, има ли зъби? Ти каза, че има едно, което тръгнало да става. Ами да, защото и растат сега сърбиотенците и... Еми, купи като кучешка играчка. Нали кучета те обича да има? Има такава. Има и за бебета. Има, разбира се. И с родителите ще бъде на Коледа, на нова година. Да, на нова година аз също имам много такива ограничени планове, защото аз не обичам да излизам на нова година. На нова година някакси се чувствам в клопка, когато изляза навън и се чувствам най-добре, когато съм си вкъщи. И някакси просто не ми е приятно като човек, който не обича силна музика, не обича да се напива, не обича да пуши или да взима нелегални неща. Просто... Скучен. Да, няма място там и не искам да разбивам настроението на хората, които искат да правят всичките тези неща. И следователно не искам да попадам в някаква ситуация, в която трябва да съм в някой хотел и съм платил куверт 200 кинта и изяждам си храната и след това 20 минути по-късно нямам какво да правя. Батерията на телефона ми пада час и половина по-късно, след като съм я щупил от играта на Покемон и нямам какво да правя после. И хората ме питат, ей ли бе? И аз някакво... Да, и просто не ми хареса. И си седя вкъщи, гледам някой сериал, който не съм гледал до момента. Обикновено... Нов сериал, който е в HD. Обикновено избирам сериал, който има поне 3-4 сезона и нарочно цяла година не го гледам, независимо, че навсякъде ми излизат рекламки за него. Не го гледам нарочно, защото винаги си правя план да го изтегля и да го гледам, примерно, на Коледа, ако съм си вкъщи и ми е скучно. Или когато... примерно на нова година. А вие имате ли такова extended family, по-голямо семейство, в което задължително някой се щепква с друг след две чаши вино и се хващат за гърлата и тръгвайки си от празника се мразите повече отколкото... Не, това се случва в тесен семейен кръг, в общ семейен кръг е по-добре. Не е празник, ако не щупиме някоя чаша в пода и някакво... Не, не си прав! Ми, защото като имаш повече, нали, братовчеди, да свакоци, лели, чанки-чинки и всичките, като се съберете, няма как да сте на едно мнение, обикновено накрая. Ами, когато се събираме с цялата рода, винаги е доста забавно, защото като цяло всички сме доста позитивни и отворени хора и като сме рода, някакси всичко е прието и горе до всички сме на един хал и следователно много добре си прекараме. Тогава сме в тесен семейен кръг. Тогава опасно. Мисля, колкото по-малко хора сме, колкото по-малко група е, толкова по-голяма е вероятността някой да е убит. Не, например, брат ми е човек, който искрено... Как да го представя? В смисъл, любовта ми към моя брат е такава, че ако някой нахлуе вкъщи и го заплаши с пистолет, ще скочи, ще се хвърля пред себе си, пред него, с идеята да го спася от куршума, ще взема пистолета и аз ще го гръмна. Защото никой не може да ми отнеме това право. Само аз мога да застрелям, брат си. Голяма част от времето искам да му причиня физическа болка, но когато нещо му стане, хвърчи, добре ли се? Защото ние можем да си крещиме по телефона, но в момента, в който му кажа, на магистралата съм, спукал гума, идваш да ми оправиш колата, защото аз съм, не мога. И той идва на магистралата на 300 км, защото се е случва от Джаки, знаеш. Случва се, идва, сменя ми гумата и после си тръгва и се връща в София. И си е сърдит. Не продължаваме да се сърдим, продължавам да му кръща по телефона. Между другото, това е много готино. Че знаеш, че можеш да разчиташ на него, независимо от емоции. С него имаме много особена обич, но страшно много го ценя. Едва ли ми гледа клиповете, но хей! Има някаква много особена връзка между братята и сестрите, защото не е точно това, което изпитваш към родителите си, не е точно това, което изпитваш към децата си. То е, наистина искам да ти причиня болка, наистина искам да ти е гадно, но в момента, в който ти е гадно, не искам да ти е гадно. Много интересно да го описа. Да. Опитвам се да го разбера. Това, което го описа, в смисъл да го наложа върху собствения си опит. Има нещо такова, много нещо такова, повечето такова. Ако някой заплаши, ти имаш брат, сестра? Сестра, по-малка. Да. Ако някой заплаши сестрата с пистолет,
Ти ще се хвърлиш да я спасяваш, нали? Естествено, после пак мога да продължа. След това ще има скубане и ритане и така нататък. Ние имаме много голяма разлика и не се скубим, скубем ритаме, но Катя и Настя му има потенциал. Каква е системата с подаръците в твоето семейство? Аз лично не разбирам това да подариш на, примерно на детето си, нещо, от което така или иначе има нужда. Ще ти подаря бутуши за Коледа и ако нямаше Коледа, детето бусоли, ще да ходи. Предпочитам да му подаря нещо, което ще го зарадва него, дори да е книжка за 2 лева, отколкото нещо, което ще каже да... Добре, мамо, много добре го измисли. А иначе за себе си аз много мразя изненади. Всякакви подаръци изненади мразя, защото за мен това е негативна емоция. Първо ме изненадваш, поставяш ме в някаква ситуация, за която не съм подготвена. И второ, ако не, ми е неприятна изненадата, трябва да се преструвам. Любимото ми! И от тези изненади най-много не харесвам прахосъбирачки. Еди и твоята философия за подаръци, подаряване и прочие, каква е? Моята философия за подаръците... Добре, сериозно ли си, от която аз започна? Моята философия за подаръците е винаги да е нещо специално, което да съм помислил и да съм избрал. Аз не обичам да подарявам подарък, ако не е, това е точно за еди кой си човек, искам да подаря точно това на еди кой си. Не става дума за... Трябва да купя това за еди кой си, защото трябва да му дам подарък, защото е Коледа. Някакси самото принуждаване за да купуваш нещо или да правиш нещо, някакси не ме кефи, просто не ми е коледно и подаръчно. Или да купиш 12 еднакви подаръка и на всички... подариш. Ами, какво направя? Мога ти купа свещи да ти кажа, ето ти коледния подарък и други да се прави, о, колко благодаря за нещо, което не ми трябва. Изказва тока си всяка вечер при нас. Обикновено за близките си хора пазарувам за Коледа, може би от началото, средата на ноември, защото обичам да купувам подаръците от интернет и съответно, когато е от интернет, трябва да го чакаш един месец, примерно. А около Коледа почтите са оргазъм и съответно не искаш да си там по това време. И обичам някъде около средата на декември вече да имам абсолютно всичко. За да може за края на ноември, за календарен, да. Я сила. Да, аз не следя календара, не знам месеците, но към края на декември да мога да съм опаковал всичко и всичко да е специално. Това е много... Ти ли се случва примерно да се разхождаш някъде, да видиш някакъв предмет? Нямаш никакви планове, но виждаш някакъв предмет и си казваш, това е еди си кой. Именно, точно, аз по този начин обичам да пазарувам. И горе-долу имам някакви подаръци за Коледа, които съм купил юни месец, защото юни месец съм видял нещо, което ми е свършило. Трябва да опазиш тайна на декември. Ами, докато... Ако имам възможност да се, видя с човека, обикновено не чакам. Когато видя нещо, просто го купувам, не става дума за Коледа, рождени дни и така нататък, защото обичам да купувам подаръци по принцип на хората, които са ми близки. Но ако смятам, че е нещо, което е супер подходящо за Коледа, просто го пазя. Така, съгласна съм с теб и аз обичам, когато видя нещо, да го дам на човека без да чакам. Между другото, така ни се е случвало, че купувам коледен подарък и не мога да изтрая. През септември купих Kindle на Гена и не мога да чакам до декември, за да му го подаря, така че трябваше да измислям друг подарък за Коледа. Свещ! Ето ти свещ! А какво мислиш за неспециалния подарък? Пари в плик, без плик? Никакъв шанс. Ваучер? Значи, дори на сватбите, които ме канят и намекват в поканата подаръка в пликче. Моя подарък ще е талонче с вие дарихте за Софийския балет. Значи няма да ти дам пари, няма да ти сложа банкнота в пликче или да ти бутна някакви кинти в джоба. Просто ми се струва супер обидно. Обаче да направиш специален подарък, трябва наистина да познаваш човека. Е, ако не познаваш човека, за какво ще му подаряваш, какво би да било? Така. Смисъл, ако не познаваш някой, просто му казваш, ей, честита Коледа, ето ти корабийка. Една традиция, която не харесвам, е с този таен дядо Коледа, не знам дали сте правили. Примерно в офисите теглиш име на някой колега и когато ти се падне колега, когато дори не си виждал, как да му купиш нещо? Ами, аз смятам първо, че тази традиция е много пресилена и мисля, че никой реално не е доволен от тайния дядо Коледа. Когато купуваш на някой колега нещо, на сила, с определен бюджет, смисъл, толкова много ограничения имаш и в един момент наистина накрая купуваш една свещ и казваш, ето ти, и той ти казва, Много благодаря на един колега, който ми беше подарил градинско джудже.
нямам градина. Еми имаш тераса. Еми не, аз го подарих на друг човек, който имаше. Ти си регифнала. Да. Ама аз още на място, защото то е толкова голямо. Прекрасно е джуджето, вече няма да го използвам, няма да му се радвам. Хора, които купувате животни за подарък на някой. Не го правете. Поискайте разрешение от родителите на не чие детенце, не. От родителите на някое детенце, преди да му подарите музикална играчка. Защото... Главите ни стават кофи. Това не се използва веднъж, но колко е забавно, това е денем и нощем. И се спъваш в него. А децата не могат да свирят добре. В смисъл, не, не дей. Това е един от всичките шумове, които трябва да изтърпим. Не, аз сърдита съм на всички, които подаряват музикални играчки на децата. Твоят любим подарък е книжка. Да, книжка. Или купче Рубик. Ама купчето Рубик може да замериш с някакви снеги. Ама Настя успя да го разглоби. Готова ли? Аз съм готова, обаче тя да го завърши като мое видео, а то завърши не е. Завърши го видео. Като твое видео. Не, това си е твой канал. Аз много се радвам, че направихме това видео, защото ми беше интересно да разбера ти като майка с мъж и малки деца, как ще празнуваш и какви си ти възгледите. Надявам се, че и на вас ви е било интересно. Абонирайте се за Зори от Аглю. Нейния канал ще бъде долу в описанието. И ако ви е харесало това видео, харесайте, коментирайте, споделете и се върнете на следващия ден, защото аз качвам клипове абсолютно всеки ден от месец декември, поне до Коледа, не знам все още. Усмихвайте се повече и бъдете здрави. До скоро. Весели празници! Връщам. Връщам брука.